Next. अरे वो किस चल रहे हैं वो देख कुछ जा रहे हैं Внимание ги прави, използвайки най-скъпите Сваровски страуси, като за първи път прав тези грамки са по-лесно полулея. Самото отражение на полулея може да видите в Клима. Най-големия ви казва, че това е година в света и стакан за една година от 1200 работника в Иран. И до сега иранците станат най-добрите вече такава щата клините. Нали, в пределите на Персия все пак и оттам тръгват персийските. Като точно отражението на полулея в Клима. 25
свързано с миналото, защото от тук е минавал пътя на подправките, пътя на черния пипер, както много често са го наричали. Целият зелен пояс тук, който го виждате отпред, особено в уикенда, а тук се събират приятели, семейства, барбекюта, има изкуствено направени езера, зеленината си наистина Абу Даби впечатлява, имайки предвид, че все пак си е в пустинята. Това са училищните автобуси, които от 2010 продължиха да са боядисани в жълт цвят, да има стоп табела и да има задължително жена потребител в автобуса. Имаше оплакване от дете, че шофьорът се опитва да подхвърля неудобни намеци и моментално промениха закона. Един случай тук в Абу Даби, при който в това време нямаше все още придружители. Се оскъпява се за родителите определено, но то е за сигурността на децата. Шофьорът си тръгнал, детето решило да се скрие под седалката, а май месец тук е нетърпима жега. И той слязал от автобуса, нали, смятал е, че всички деца са слезли, не е проверил, и някой път човек е, нали, така, по-разсеян. И за съжаление детето беше починало и веднага промениха. След 2 седмици законът го беше променен. При такива драстични, примерно при верижна катастрофа, при която имаше 100 ударени автомобила в една много гъста мъгла между Дубай и Абу Даби, след 2 седмици смениха всички, промениха закона и смениха всички пътни знаци по магистралата. Веднага скоростта мина от 140 на 120. Преди това беше 160-140, след 140-120. Много бързо и драстично се променят нещата. Минавайки сега, ще ви покажа въртящия се ресторант на Le Méridien хотела. В дясно се вижда отгоре бялото, малко като чиния наподобяваща. За 1 час прави обиколка и се открива много красива панорамна гледка и към Абу Даби, и към острова Улу, и към залива. Вижда се в далечината в ляво голям ремонт направиха на пристанището Шейх Заид, въпреки че преди поне успявах да покажа на хората старите дървени лодки, даутата и мрежите, телените, които ги използват директно за риболов. След обединението и вече риболова като част от икономиката на страната, нали, отрасъл, който не е спирал да се развива, но излиза, да кажем, с малки лодки, такива частни дървени, с рибарските мрежи. Те основно са пак азиатци, пакистанци, индийци за риболов. Другия промишления риболов е в определени периоди има, където има регулярност на самия риболов, но всяко емирство има рибна борса. И в миналото беше много интересно, защото връщайки се сутрин рано или точно преди заде слънце, тези рибарски лодки хвърляха на едни платнища директно ловато риба, и от риба имаше сивикач, който наддава се за определена риба. На арабски само се говори. И пазарища за това, за 1-2 дирхама да си изчистят примерно рибата или морските дарове, но беше много интересно. Сивикачи и наддаване за рибата. От 2019 година задължиха всички рибни борси да бъдат задължително климатизирани и закрити. Единствено един малък център, който остана в Фуджейра, и има лаборатория, която на произволен принцип заради хранително оправяне в Шарджа, там пък дойде голямата промяна, и тук имаше ресторант, който
съвсем малка беше залата, където са се събирали шейховете да обсъждат и непроменена кухнята от времето на Шейх Заид, любимия му ресторант, който е. И туристи сме водили, беше наистина много интересно и автентично, нали, в такъв ресторант, направен от палмови клонки. И за съжаление, нали, при реконструкциите и ремонтите, но беше точно среща вляво. Това е новата рибна борса, нали, пак има заведения, ресторанти, нали, в арабски стил, но определено не е същото, нали, както преди реконструкциите. Тунела сега, който минаваме, в рамките на една година го изградиха, облегчи си в тази част трафика, направиха един ръкав, който отива към пристанището Шейх Заид, от другата страна оставиха само круизния терминал. По-голямата част на товарните кораби ги изместиха на новото Шейх Халифа порт, който е по пътя към Дубай. Тук отгоре имаше пазар за животни и особено по големите религиозни празници беше пълно, нали, защото те все още празнуват и дават курбан. Курбана и в трите религии, и в юдеизма, и в християнството, и в ислама означава едно и също жертвоприношение, думата, която идва от арамейски, но тук те казват жертвоприношение е тогава, когато се изтръгва с колко от сърцето, казваме ние, иначе и по-възрастните местни казват, това не е курбан. Да купиш жертвеното животно, нали, да го заколиш, да го раздадеш на бедните, но идеята и всъщност това, което ни учат, нали, как свещените книги, е точно за този курбан и за това се е правил в миналото, за да няма привързване към нищо физическо и ценно. Там идва, нали, самата история за Авраам и Сара, нали, помолени от Бога да даде сина си за жертвоприношение. В момента, в който тръгва вече готов и е решен, Бог помилва сина, затова тук във всяка къща, която има мъжко момче, задължително който вариант, това, което ние го наричаме, те го наричат и таласта, заколват жертвено животно, то трябва да е най-възрастният мъж, който е в семейството, защото Господ поживява всъщност Исмаил, нали, е при тях, и тогава става точно, нали, това, което казва Бог на човека и остава, нали, завета между Бог и следващите поколения, всяка година да си дава жертвено животно, нали, там, където има мъжка род изложба, за да пребъдат поколенията. Минавайки в дясно, сега ще видите Рим острова. Рим на арабски език означава бяла газела, който е със статунът на Фрихолд. Ами, колко ни не съм идвала на Абу Даби, да кажем 4 или 5, ето това, което сега го виждате в централната част на морето. Малки ден, когато ви посрещам, то нямаше. Сега вече и аз не знам какво ще бъде, но по същия начин започнах изграждането на този мост, точно който се вижда, отиваш към Рим, бяла газела е Рим. Изкуствено разширение правят на острова и върху него вече строят небостъргачи. От другата страна, веднага вляво, се вижда купола на Лувъра, 7500 отвора, които ги виждате отгоре, точно изнесената платформа в морето. Това е страната на Лувъра. За първи път извън Франция се открива музей, който да носи името на Лувъра, където се виждат храмовете от страни на Лувъра в дясно. Това е Гугенхайм музея. Очакваме 2027 година откриването му. Отпред бялата сграда, която е близката сега до пътя, това е Сиблак, японския музей интерактивен. Откриването му беше миналата година, април месец. Трите купчета, които ги виждате, трите сгради, това са трите Аврамови религии. Проектът беше наречен Трите Аврамови религии под един поглед, Аврамовите къщи. И най-новия музей, който наподобява на крилете на Стокхолм, на 2 декември миналата година беше откриването му. Това е Шейх Заид, историческия музей. Самия остров се казва Садият, много често наричан културния остров на Абу Даби. Садият на арабски език означава щастие, островът на щастието, буквално се превежда, като точно от другата страна има изток на Персийския залив, нали, освен ще видите около изключително красиви вили, които са доста скъпи, немалко чужденци, които живеят тук. Още преди години имаше интервю с краля на Испания, той в момента живее в Абу Даби, дъщерите му го посетиха. Малко след пандемията беше това 2022-2023.
видяхме две душели страни на пътя. За съжаление, преди това един ден, като идват, имаше една блъската на пътя. Това също е известен съдия, че се разхождат за цели, особено от другата страна, която и Соколки къщето 5-звездни хотелски комплекси, които има от другата страна в директен излъз на Персийския залив. За хората, особено които искат да избягат от шума на големия град, Съдият и новите острови, които наоколо ги застрояват, са така едно от предпочитаните места. Включително и наши българи, така по-известни, отсядат на Съдият, още от преди години. Дубай, не че там няма и не отсядат, нали там има отсотни хотели, но тук е по-единено, няма кой да ги среща, да ги видим. Веднага в дясно минаваме покрай комплекса големите сгради, не вилите, големите сгради от страница на Ню Йоркски университет. 2011 година отвори врати Ню Йоркски университет за първи път тук. На два пъти направиха много голямо разширение на Ню Йоркски университет, поради голям интерес, който е. От 2006 година тук има филиал на Сорбоната, много голяма френска общност, която живее в Абу Даби. Цената е крайбрежна улица, по която минахме, просто френското наименование за крайбрежна улица. И влизайки сега по магистралата, която направиха след като изградиха за първи път увеселителния парк на Ферари на следващата година, светът на първо пистата пуснаха, след това светът на Ферари. И на следващата година вече малко преди състезанията отвориха и тази магистрала, за да се облегчи трафикът, да стане доста много по-лесен по нея. Аз ви казвам, че аз като дойдох, само моста Алмакта и така можеше да се влезе на Абу Даби. Сега вече от тук има много по-лесен достъп до острова Тиас. Магистралата горе-долу в рамките на една година беше изградена, свързваща отделните малки островчета, които достигат до острова Яс. Ние сме все още в района на Съдия, на острова на Щастието. Превъркайте ги 3 пъти, нали, Алрахман, Алрахим, Алсамим, Алсади, Каласи. Те също едно от имената на Аллах, най-добрия, най-великият царя, господаря, всеопрощаващия и така всичко в превъзходна степен, нали, до 99. Се вярва, че позитивната дума завърта позитивно съзнание, което в крайна сметка е така. Нали, позитивната дума завърта позитивно мислене, да, всичко, което е, нали, в превъзходна степен. Но казах ви това, което беше едното празното точно на думата на Аллах, като за него казват, нали, някои теолози, които изучават религията, че 99 са имената на Аллах, 99 благословения и метафори, но всяко едно от тях е качествата на Господ. Господ е, нали, любов, но и съвършенство. За едното празното някой казва, че ще се появи в деня на пришествието, стотното име, когато се покаже на хората, на човечеството, значи близко е. Това са едни, нали, от така пророчествата, които са в Ислама. Други казват, че стотното име ще се открие само за блаженните, попаднали в рая. И има такива теолози, които твърдят, и при тях има спиритуално течение, суфизъм се нарича, които казват, че празното това е човек. И Господ са 99 качества, 99 и съвършенство, нали, които ги има Господ. И едното, малкото, е човек. Цял живот се стремим към съвършенство, но не го постигаме. Затова сме, нали, просто смъртни и сме на земята. Не стремейте се към Бога, но трудно достигаме до това съвършенство. Затова и при тях, нали, както и при нас, има пасаж, който казва: и не идвай, и не ми се моли, и не ми казвай колко много ме обичаш, нали, където нито си ме виждал, нито си ме чувал. Това са думи на Бог, нали, към човек. Където знаеш, че съм влял, нали, в ближния човека до теб, съм влял пръст, нали, съм влял плът от моята плът и изкрит се от мен, нали, от моята душа, него го виждаш и го чуваш и не го обичаш. Идваш и ми казваш:
активните молебени също се молят в една определена кауза. На мен ми беше много странно, точно когато беше войната, нали, в разгара си в ивицата Газа. И аз питам един мой познат, нали, знам, че петък обявяват Министерството на вероизповеданията общата тема, за която се молят. Ако има пострадали някъде от земетресения, война, нали, молят се всички за тези хора. И аз тогава ги питах, тъй като не искаме да спре войната. И аз питам, как искате да спре, тъй като той Господ знае как. Ние само се молим, нали, всички заедно в една обща кауза, както при нас колективно се молели. Нали, смятам, че те са много по-силни, нали, отколкото индивидуалната молитва. Да, повече енергия привличаш, нали, към едната обща кауза, която е така, че има доста общи неща, нали, които има с и ислама, и християнството имат едни същи корени. От иудаизма, да. Така че изключително много, нали, в проблема при нас е, че ние толкова много сме се отдалечили, че тях все още, нали, до голяма степен запазват някакво морално и етично отношение, нали, това, че са свързани с фамилиите си, свободата, уважението, особено към възрастните хора и към майката, нали, това е едно от най-стегните неща, които са запазени. Вече на самия остров Яс видяхте наоколо, че имаше други по-малки островчета, около 200 около големия остров Абу Даби. Мангрови дръвчета, това беше естествена растителност, която се виждаше в самото море в залива. Самото име на Яс идва от Бени Яс, от племето, от което идват двете големи влиятелни управляващи фамилии, фамилията Онахян и Ал-Мактум, синовете на Яс. Това означава Бени Яс. Смятани, че идват от Йемен и след това вече завладяването тук не само на Арабския полуостров, но така минават и към Северна Африка, оттам вече и в Южна Европа, като долу пък Алкасим и клона, който управлява Расъл Хейм Шаржа, те са от Ирак, докато тук тези са йеменски корени, оттам идва името на самия остров Яс, нали, от името на племето. 2009 година за първи път тук откриха пистата на Формула 1. Ето така изглежда самата писта. Втората беше тогава в региона, първата изследена в Бахрейн, но доби изключителна популярност пистата в Абу Даби, направена във формата на каркал, много типичен револвер, който е в региона. Самия петел, който Яс хотел, който в момента е под менеджмента на веригата Таблю, половината е върху вода, другата половина върху суша и точно през средата на хотела има арка, през която преминава пистата. Посоката на движение е обратна на часовниковата стрелка, защото пък когато са на поклонение хач означава поклонение на арабски език в Мека, се въртят обратно на часовниковата стрелка около Кабата, около куба, който е в Мека. Приблизително 5 км и половина е дължината на пистата, 50 000 закрити трибуни има, които са около самата писта, с две пристанища за яхти. Тук допълнително това е изкуствено изкопан канал, който да могат да влизат яхтите за пристанищата, които са от двете страни на хотела Яс, където могат да наблюдават състезанията. 2009 тогава ноември месец за първи път се поведоха кръгове от състезанията. Последните години вече финалните кръгове. Последния беше на 7 декември миналата година, като обикновено всеки ден канят известни изпълнители за откриването масалама, както те наричат закриването на самите състезания. В Катар също вече има писта на Формула 1, но тази си остава най-популярната. Самия остров Яс, ако съдяте острова на културния остров на музеите, то тук Яс пък е остров на увеселителните съоръжения.
освен пистата на Формула 1, ние отиваме сега към... няма как да влезем вътре, защото не разполагаме с достатъчно време. Там ви трябва един ден, ако решите да дойдете на светът на Ферари на увеселителния парк. 2010 година беше откриването на светът на Ферари. 86 000 квадратни метра е площа на увеселителния парк, като 2009, но си имат програми, по които правителството ги подпомага, нямат право обаче къщите, които са им дадени, да ги простъпват по найем или да ги продават. Нещо, което в България знаем, че е доста порочна практика. Взел си крайно нуждаещи се, пък тук нямат право въобще да ги остават по найем да ги продават. Веднага сега в дясно минаваме покрай Warner Bros. Увеселителния парк, който до по-миналото лято беше най-големия в увеселителен закрит парк в света. В Пекин направиха по-голям, но той си остава най-големия закрит на Warner Bros. Той пък е свързан с анимационните герои цяло на Warner Bros. Том и Джери има изрисувани 2023 година, август месец откриха първият такъв тематичен хотел, който пак вътре присъстват анимационните герои. И дано да успея да ви покажа тези, че таксита, черните са безпилотни такси. Едно сега направи обратен завой. Ще видим, тук на Яс има много такива. Ще ви покажа Яс и Съдия в момента са двата острова, на които има изключително много безпилотни таксита. Пуснаха дори една година ги пуснаха безплатно. Който иска, може да си направиш резервация Booking онлайн и го ползваш безплатно. Така както беше градския транспорт, това тогава аз като дойдох 2008, градския транспорт за една цяла година беше безплатен. Автобусите само и само да ги приучат да ползват градски автобуси, защото петрола тук беше по-евтин. 2010 вече го унифицираха, уеднаквиха, мина в литри, това беше в галони и на всички липса вече на една цена. Черното, което прилича на гущче от другата страна, това са безпилотните такси. Да знаете какво да правите. Те имат три типа тук в Абу Даби, три такива, едните са бяло и сини, от тези черните, които са по-големите, за големите арабски семейства. И след малко вече ще видите червения покрив на светът на Ферари. Крие се приготвително увеселителни съоръжения, които по един така, много интересен начин с увлекателните съоръжения, които развлекателните ги има, разказват за развитието на империята Ферари. Виждате трасето на летящите аса. Това е влакчето с най-стръмните лупинги в света. От другата страна е Формула Роса, влакчето, което е най-бързото в света, 240 км в час, скорост, която развива в рамките на 4 секунди. Това го прави всъщност уникално. И отгоре има точно разходка по покрива, втора поредна година, го пуснаха в зимния период, където любителите срещу допълнително заплащане от около 70 дирхама към билета за светът на Ферари могат отгоре да се разходят по покрива. Сега точно влакчето може да го видите и да се снимат с най-голямото лого на Ферари в света. Лятото не става, защото е като горещ ламаринен покрив. Трасето се вижда на как се обръща влакчето. И от другата страна са летящите аса. Там се виждат и шатрите, които са около трибуните, около пистата на Формула 1. Състезанията са само нощни ги водят, почват 5 часа. Тук виждате, че рано се стъмва заради географското положение и самата писта е с изключително добро осветление. Веднага сега се вижда голямата перла, която е част от Waterwork, аквапарка, на който правят сега в момента едно огромно разширение. Миналата година го почнаха, имаше пожар, след това го спряха.
Минаваме сега в момента в ляво покрай стената за катерене, най-голямата стена закрита за катерене в света, дело също на Лоутопия. Те участваха заедно с Мирал. Голяма част от плоскостите, които се произвеждат в България, ето го възпилотното такси. Някой път това няма никой, не видяхте ли? Има някой, които изискват вътре да има не, че то си се управлява компютърно, нали, с изкуствен интелект, както и метрото в Дубай. Нали, това, че има някой, но има хора, които искат просто човешко присъствие. Не, че той прави нещо, най-малкото знае как, нали, с компютъра се... Иначе за такива, които нямат книжки, аз ще го като мен и ги е страх да карат, перфектни са, нали, и за не само таксита, но и такива автомобили да пуснат. Ето го сега, това е, да видим има ли вътре някой, няма.